Здравейте хора! Завръщаме се с ново видео, както сте видяли от заглавието. Днес ще реагираме на Brawl Talk на Brawl Stars малко с закъснение. Просто днес хора се сетих, трябваше и онзи ден, когато излезна при 2 дни, нищо с 2 дни закъснение за тези, които не знаете. Малко не ми е от тук сега приложението, което записвам, съм с друго приложение, защото това, което го записваме на телефона ми приложение, това тук го изтеглих, защото иначе с другото само мога на игри да записвам, това тук го изтеглих, защото само на него мога да записвам тук в YouTube, така че хора, нека започнем с Brawl Talk, аз ще ви кажа новите неща. Откакто сте видяли, ще има хора 2 нови героя и ще има много нови скинове. Вие ако не сте се абонирали за мой YouTube канал, хора, абонирайте се за мой YouTube канал, за JB Бурги, за AlexBG, за Мистер Сламчето и за това как беше, хора, забравих му всеки път, Слепия на български долна черта BG. Тук в този кадър, хора, виждаме Мегабокс. Но дали едва има някакъв шанс, имаше някакви слухове, че може да връщат мегабоксовете, но и с Стар Дропата хора много си добре, аз съм казал в клиповете. Ако сте гледали, мога ходите да гледате, да се абонирате, хора, вече сме 90 абоната, за което съм много благодарен. Даваме хора напред, 100 абоната, хора. Така че хора, вече Brawl Talk е. Ще им правим реакции, така че ако също таки видео не забравяйте да се абонирате за моят YouTube канал, да излизате известите, когато качвам от понеделник до петък всеки видео. Хора, извинявам се, че трябваше да кача събота и неделя, но не можах да кача събота и неделя видеа, защото просто събота можах, но просто имах работа и за това, хора. В неделя също не можах, защото целият ден го хоропътних. Така, значи ще има нов герой, който ще е епик герой, който се казва Анджело, който поред мен, след малко ще коментираме кой от двата е по-силен. Този герой стреля такива, нали, стрели не като сърце, но супер му е да те хилва. Така че може също и да минава през водата, което се едно и вече се едно взима като брат, така че което ще има такива мапа, ще е много брутално, защото вече двама героя с така може да си играе, което ще е много добре. Така че героя си е доста силен даже. И скина даже му е хубав става. Ще има хора и втори герой, който ще е митик и ще се казва Мелоди, който според мен аз бих казал, че е малко по-слабо герой, но супера де-факто не му е нещо, не е нещо особен супера, защото това е все едно като гаджета, единия гаджет number, което се върти, нали, там е с логана, тук е с мелодички, като ноти. Така че малко супера и малко деймича горе-долу става, който бие, но малко супера хора, малко не че и хора, суперът и който е, ще може да се дашва 3 пъти напред и докато не изхарчите тези 3 даша напред, вие не може наново да си заредите супера, който ето го и Сив Мелоди. Нейният скин, чакайте хора така малко да минимализирам екрана. На Корделиус новия гаджет, хора, ще прави той. Аз гаджета новият Hypercharge на Корделиус, хора, ще прави. Значи, вие ставате по-бързи, а противникът го забавяте. Само малко хора върнеме. Не видях много на бъз, защото ги дават просто много накратко, което както може да видите. Забавят, убиват го и изи. На бъс гледам повече демидж хора бие, който си е муцка. На Ел Примо хора суперът ще бъде като си пусне Hypercharge, като нали, в този кръг тук, който е, пуска го и тези, които са нали, в кръга, ги придърпва към него, ето може да видите. Така хоп, за тези, които не са забелязали. На Бел също супер е добре, а на Спраут хора супера, като си пусне Hypercharge и ако сте до супер му, нали, до тези тук харасти, то ви бие по тях, както сте видяли, 1000 деймидж, което си е много даже добре, което може много лесно умрете, а на Биби балончетата се размножават и ще има хора шампионска лига, която ще е 15 победи, нали знаете, Championship, и хора ще има такова също евент, който ще, както виждате, за Hypercharge, нали, на Бъс, Ел Примо, Спраут, Бел, Корделиус и Биби. Така че ще е много добре, опа без да искам хора. И така че е много добре и ще има и такъв
Така че Hypercharge са даже много добри. Ще има хора и нови мапове, сега ще ги видите. Хора, ще има и много яки скинове, които мен изключително много ме кефат, чели Dangerous. Просто гледайте какъв як скин, така по аладински. Ще има няколко такива. На Dynamite хора много скина ме кефи, който е бруталка. Изстрелят джемчета, нали, не е зелени джемчета, такива като на Джемград. На Сърч скина е много як. На Чък скина също хора е много як. Вижте колко яко са го измислили просто. И скиновете ще са по 299 джема или там ще има. Но тези тук някои ще са по-ефтини скинове, които ще ги видите. Вие със сигурност сте гледали Бро Толка. Но скиновете са много хубави. Вие със сигурност сте гледали Бро Толка, но нищо хора, за другия път ще си дам, нали, на същия ден да кача или на другия ден да кача Бро Толка. Нищо, че така хора стана. За все пак тези, които много не са разбрали от Бро Толка, аз ще ви кажа, така че за тези, които не знаете, лайк, сабскрайб хора. Ето този скин хора, като излезне, бих искал много да си го купа. Така че хора, ще събирам джемове. Днеска хора може или утре, май утре хора, защото всеки ден да има така какво скачва. Утре хора очаквайте клип, много интересен клип. Шорт също хора и в TikTok също може да се абонирате за канала там. Пак хора забравих как е канала, защото JB Бурги просто прави там някакви подобрения, нали, също така да сменя предният екран там и така. Локи Честър, хубав скин на Один Корделиус, хора за тези, които почнаха Brawl Stars наново и тези, които все още не знаят героите, просто някои няма да могат да зацепат кой някой герой с такива скина, какво ще е. Скади и Джеси е много хубав скин. То просто всичките са хубави. Има и много по-хубав скин. Тор Биби, което хора най-сетне го измислиха, което е много яко. То даже малко и не прилича на момиче. Тези скинове тук малко така приличат на някои Fortnite скинове, нали, има такива някакви скина, но това хора да не ни пука. Вижте просто колко яко меча код. То просто са някакви такива роботски, някакви много яки скинове, които са 10 от 10, даже има и с различни цветове, са ги направили с жълто, тъмно ливало, както хора виждате тук какви скинчета. Picture Fang, Squeak Note, става добре. Ще има хора Poop Spike, който ще стреля, виждате какво, но да, ще стреля същото. Туалетнички тук, такива работи. На Примо Шарк е много интересен скин, просто хора, вижте го направо, много интересен скин. Хора, ще има нов мап на Soul. То ще има хора стария мап на Soul, старите, не старите, нали, нормалното Soul ще си го има, но ще има и нов мап на Soul. Както разбрах, ще има май Soul, не знам дали ще има Duo, но както виждаме ще има нов мап на Soul, който е, примерно, убивате, вие сте с две купи отгоре. И стария хора мап ще си го има, и ще има и нов мап на Soul. Ще го има и старите мапа на Soul, и този новия мап. Значи, вие отивате, вие сте с две купи и отивате да убиете другия противник с две купи. Убивате го и ставате с 4 купи. Което, вие направите ли 5 купи, вие може да лефнете от игра, което примерно има някой с 8 купи. И вие може да лефнете от игра. Или примерно хора 8, примерно сте с 11 купи и вие може хора буквално по всяко, само трябва да имате точно 5 купи или от 5 купи хора нагоре и вие може да лефнете от лобито, когато поискате, само трябва да оживеете и да стигнете до средата, което ми се струва много интересно, ще има и като гледам често, защото тук отстрани. А също ако ви убият, докато играете и вие не сте взели някаква купа, ви сваля така купи. Ако не сте разбрали, докато играете и ви сваля купи. Ако не сте взели купа и са ви убили примерно 2 пъти, ще ви свали минус 2 купи. Така хора, както разбрахте, нали, на Power League ще има някакво подобрение, което не е, че Power League се маха, просто ще е много яка и ще има някакви модифайери, които ще, примерно, сега хора ще видите, докато играеме, и вие докато играете също, ще може също да бамвате хора. Сега ще видите малко по-напред. Тук хора
са го измислили много яко. Всеки месец хора като свърши Brawl Pass и Power Лигата, всеки път вие почвате от начало. Примерно сте стигнали до диамантеното едно и до Diamond 1 и стигате и то ви го занулява, защото всички хора да имат реални шансове и да ще бъде по-яко така, защото ще може да си взимате награди. И примерно, ето виждате, тук ще има на бронза ще има тук две такива по-изчанчени звездички, които да се отварят и ще има тук, примерно, епик зареждате. Тук ето виждате, ще има 3 различни модифайера. Ето тук бронз, нали, отваряте тези тук неща, което ще е много по-яко, защото ще дава безплатни неща. Модифайерите, има единият от модифайерите, които разбрах който е, единият чупи храстите, а другият модифайер примерно примерно, то просто не можеш да пусне. Примерно на Франк пуска супер, даже хора ще видите. Франк си пуска супер, но той не може да си го пуска. Той го пуска, но не може да замрази техните. Хора си избирате герои и вие примерно си пускате супер, но той не работи. Той си удара, а другият супер е хора просто като биете, просто бие изключително много деймидж този модифайер, който тези модифайери само ще са на Power Лигата. Ето виждате тук е един от модифайерите. Вижте сега Франк няма да може да си пусне супер, просто наби деймидж. Това хора не се притеснявайте, това ще са модифайери, 3 различни модифайера. Ето го единия, който се щупват стените и храстите, тревата. Това хора не се притеснявайте, няма да го има в нормалните мапа, просто ще го има в Power Лигата, като играете 3 различни модифайера, така че би го казал, че е по-интересно, зависи, всеки човек си има различен вкус, така че аз бих предпочел, че е доста яко. Така че много добре. И също хора, този е един от най-дългите бро толкова. Сега хора, имаме ето тези стар дропове, които са за ранкет, които дигаш всеки един, нали, бронз 1, после голд, даймонд и така. Могат ти дадат спрейове, също скиновете, които ще могат да се печелят, нали, които са от Power Лигата, ще могат и да ви се паднат от тези стар дропове, които са ранкет стар дропове. От тях имате също шанс да ви се паднат Blink, също имате шанс някой спрей пин да ви се падне и тези скинове, които ще са за ранкет на Power Лигата, които са много яки. Може просто отваряте, пада ви се някакъв скин, примерно, който няма да може да си го купите, пада ви се. И после като стигнете хора, ето виждате, като стигнете на Diamond и може да отворите Legend. Първо е Mythic, Epic Star Drop, Mythic Star Drop и после Legendary Star Drop, което е много хубаво. Тук отзад хора, който имате стандартният екран, който е отзад, вече ще можете според развитието на ранкета ви в Power Лигата. Той отзад ще се променя, даже ще може хора да си го изключвате, което аз като стигна, така че ще ми клипове, които дигаме, нали, там ще има стабилни анбоксинги, ако могат да се пазят, ще ги запазя и ще отваряме много. И аз не бих предпочел си го махам, защото това е като за флекс. Хора също ще може да репортвате по 10 човека на ден. Но не няма да ви ако примерно някой човек ви е репортне, вие ще имате като някакъв червен картон, ако ви е репортнал. И сега хора, само да ви обясня, вие ще имате, примерно, ако много хора са ви днес, примерно в този ден, примерно сте играли Power League и са ви репортнали, вие може няколко часа да не може да играете, или най-много един ден, няколко часа няма да може да играете, няма да могат да ви банат акаунта или нещо такова, просто вие ще имате някакъв червен картон, който ще е за няколко часа, който вие няма да може да играете Power Лигата. Това е само мога там да ви банва в Power Лигата, който е червен картон, който само не може да играете Power Лига. Всичко друго може да играете без Power Лига няколко часа. И тук има хора копчета, които е бат рандъм, нали, че може на рандъм, просто натискаш репорт и то цъкаш си бат рандъм и може да репортнеш някой на случайен принцип. Другото е ти, който си избереш. Другото си е, ти си избираш. Второто е репорт, който ти можеш да си избереш, а последният чейтинг репорт е примерно някой ново го ви е тролил и много ви е
така тролю през играта и това е най-голямото от всички така по репорт, който е най-голям шанс да това, което ви го обясних. И хора също вече на Power Лигата няма да може да играете под 9 под 8 или 9 Power хора. Няма да може да играете, така че трябва да имате 8 или 9 Power нагоре, за да може да играете Power Лига с вашите герои. Иначе няма да може да вие ще трябва да си пускате игра, но няма да можете, така че хора, събирайте коинс, апгрейдвайте, за да може да играете, защото ще давам много хубави награди. Epic, Mythic, Legendary Star дропове. И хора, този скин, който напишете хаштаг, нали, скина на Едгар, който ще има и много също квестове, който ще е много яко, то винаги си има квестове. Който хора ще може да се спечели безплатен скин, ако сте креатор. Просто ако сте креатор, пращате един линк и може да си взимате скина. Хора, вижте колко много бронзови и златни скинове има. Просто хора, също хора може тук да харесате мапа, дали също нали, ви харесва, дали ви е фън, такива глезотики, може също така да ви добрат мапа, ако имате ваш такъв мап, но така ако подкрепите маповете на Supercell, които можете да ги пуснат и в игра и с купи. Така че хора, надявам се Бро толкова да ви е харесва, вижте тук как го направи много яко. Така че хора, надявам се клипа ви е харесва. Вие ако скочите още такива видеа, не забравяйте да абонирате за моя YouTube канал, за JB Бурги, за Алекс БГ, за Мистер Самчето и за Слепия на Бърси долна черта БГ. Хора, ще си има в следващото видео. Чао, чао!